знам дали сте виждали, но в някои къщи има мрежи. На втория етаж вместо таван има мрежа. И можеш да лежиш на тази мрежа, да четеш, да спиш там и от тази мрежа виждаш първия етаж. Това ми се струва супер забавно. Да предпочиташ да имаш това в къщата си или да имаш парзалка вместо стълбище. Слизаш от втория или от горния етаж чрез парзалка. Кое от двете е по-готино? Аз много бих се радвала да имам и двете в дома си. Шести въпрос. Да потапваме малко на този руж. Шести въпрос. Коя форма на декорация ти се струва по-готина? Декорация изработена от кости, например като в известната чешка църква Седлец, по-скоро костница църква. Не е нужно, разбира се, цялата ти стая да е в кости, може само някои предмети да са изработени от кости, но кое е по-готино? Декорация от кости или от много растения? Къщата ти да прилича на джунгла. Кое от двете? Последен въпрос от категория интериор и екстериор. Сравнително простичък. Предпочиташ легло с балдахин или да имаш люлка или хамак вътре в стаята? Като бях малка, ми се струваше, че няма нищо по-готино от легло с балдахин. Предполагам, всяко дете си е мечтало в даден момент за такова нещо. Познавате вече свещника. Но да имаш хамак или люлка в стаята или в двора също е много яко. Добре, това беше първата категория. Идва втората, която е посветена на стил, външност и мода. Ще тапваме на това духче. Първи въпрос във втора категория. Кой стил предпочиташ? GRK или Tenshi Kaiwai? Ако ги чуваш за първи път, GRK е стил, който се характеризира с розово и черно, доста куклински, кокетен, прилича на готик лолита. Докато Tenshi Kaiwai е стил, в който се носи светло-синьо или небесно-синьо и бяло. Обикновено дрехите са оверсайз. Втори въпрос. Аристократична рокля от 18 век в естествено стил, характерен за Западна Европа от този период. Очевидно това не е модата от България през 18 век. Да предпочиташ аристократична рокля от 18 век или селска рокля от 18 век? Може би за някои хора въпросът е абсурден и биха си казали кой би предпочел бедняшкото облекло. Обаче аз, когато бях малка и гледах филми за средновековието или за 17-18 век, много се кефех на селските дрехи, точно тези в кафяво, в сиво, които са видимо бедняшки и опърпани, но много им се кефех. Не, че не харесвах аристократичните, но сякаш бедняшките дрехи ми харесваха повече. Така че може да има и други като мен. Трети въпрос е подобен. Предпочиташ класическа визия с фрак и цилиндър, може би с джобен часовник, или отново
селско облекло от 18 век, този път мъжка версия. Аз лично намирам и двете за много красиви. Макар че не съм по официалното облекло, намирам цилиндрите и фраковете за доста красиви, но отново харесвам и селските дрехи. Така че кое от двете те привлича повече? Четвърти въпрос. Кое е по-яко? Фишнет, т.е. мрежеста блуза, или корсет? Невъзможен избор за мен. Като бях малка си мечтаях да имам корсет. Все още го нямам. Пети въпрос. Кое намираш за по-готино? Може би пък не намираш нито едното за готино, но все пак кое избираш? Много пръстени или много гердани? Така да се каже леяринг. На пръстени или на гердани? Това или това? Шести въпрос. Избираме между блед или, така да се каже, софт готически грим, който е в по-бледи, по-пастелни тонове. Не е целият черен, но пак е готически. Може да се каже, че има ефект на фея, блясък, някакъв сияние. Или предпочиташ тежък готически грим изцяло черен. Това или това? This or that? Дано да избра, защото идва седми въпрос. Руси вежди с тъмни сенки и тъмна коса или бяла спирала върху ярки или тъмни сенки? Повтарям, руси вежди с тъмни сенки и тъмна коса, да речем черна коса, руси вежди, или бяла спирала върху ярки и тъмни сенки. Аз намирам и двете за много яки. Добре, че не трябва да избирам. Макар че по принцип съм фен на черните гъсти вежди, има нещо много готино в бялорусите вежди. Естествено не е нужно да бъде едното или другото, може да имаме руси вежди с бяла спирала. Но все пак this or that. И осми въпрос, последен от тази категория. Бели лещи за очи, които правят очите ти изцяло бели, все едно нямаш зеници и ирис, или черни лещи. Отново цялото ти око става черно, не само ирисът. Може би и двете те плашат, или двете ти се струват много яки. Трябва да избереш. Това беше втората категория. Минаваме директно на трета, без да се бавим. Тя е посветена на по-абстрактни избори, свързани с различни забавни или незабавни дейности, с страхове, дилеми като цяло. Не всички от тях ще имат нужда от изображения. Първи въпрос. Предпочиташ да посетиш катакомби или изложба на отровни растения? Има различни катакомби по света, не само парижките, макар че са най-известни. Така че всичките ги има и в предвид. А за отровни растения в Англия има една известна градина. Мисля, че се казва Аник Гарден. И там има огромна изложба на отровни растения.
естествено е забранено да се докосват. Мисля, че се влиза с скафандри, не знам. И на вратата пише These plants can kill. На мен ми се струва много готино да посетиш такава изложба, но и катакомбите си ги бива. Кое предпочиташ като активност? Как искаш да си прекараш времето? При отровни растения или при скелети и кости? Добре, следващ въпрос. Сега, не всички хора ги е страх от влечуги или насекоми, но много ги е. Кое предпочиташ да видиш на живо? Не става дума да те докосне или да те лази, просто да го видиш на живо. Змия или стоножка? Аз лично, без да влияя на твоето мнение, но ако става дума само да я видя, не да ме лази, мисля, че мнението ми е едно, а ако става дума да ме лази, мнението ми е друго. Защото не изпитвам страх от допира на змия. Докосвала съм змия, имала съм змия около врата си, още когато бях дете. Не ме е страх от допира на змия. Нали, друго е, ако иска да те удуши, отрови и така нататък, но не изпитвам погноса от допира. Докато стоножките, да са живи и здрави, нямам нищо против тях, но не желая да ме лазят. Но от друга страна, може би е по-добре да видиш как стоножка минава по пода, отколкото змия, стига да не те лази. Не знам, вие избирате. Трети въпрос. Кое предпочиташ да преживееш, или може би не предпочиташ нито едното, но кое ти се струва по-малкото зло? Да преживееш сеанс с Ouija дъска, който да бъде абсолютно истински, не измислица, и да се свържеш реално с някого. Може да е човек, с когото искаш да се свържеш, или както обикновено се случва, да е нещо зло, с което няма желание да се свързваш, но то има. Предпочиташ това. Контакт чрез сеанс с Ouija дъска или да попаднеш в тайм луп, така наречената времева примка. Тоест, един и същи ден или един и същи момент да го изживееш многократно, без да знаеш как да се измъкнеш. Популярна концепция е, доста неприятна. Кое ще те оплаши по-малко? Сеанс с Ouija дъска или тайм луп? Както казах, нямате много време за мислене. Четвърти въпрос. Кое предпочиташ да имаш? Спомен от минало прераждане или информация за бъдещето ти в настоящия ти живот, този, който сега живееш? Може би не искаш нито едното. Не всеки иска да знае какво го очаква и не всеки иска да знае какво е правил в минал живот, но ако трябва да избереш, кое предпочиташ? Информация, спомен от минало прераждане или информация за бъдещето ти в този живот? Което се струва по-полезно, по-интересно? Пети въпрос. Да знаеш как си умрял в минал живот или как ще умреш в този. Може би повечето хора не биха искали да узнаят как ще умрат в този. Ако знаеш как си умрял в предишен, вероятно няма защо да страдаш, просто е интересна информация, но може и да не е така, може да ти се струва безполезна информация и да предпочиташ да научиш какво те очаква в този живот. Така че кое предпочиташ да знаеш как си умрял или умряла в предишен живот или как ще умреш в сегашния си? Добре. Шести въпрос. Кое е по-ужасяващо? Да видиш свой допелгенгър или допелгенгър на близък човек? Ако не знаеш какво е допелгенгър, това е двойник, абсолютен двойник с нечовешки произход. Обикновено ги описват като
неговорещи, имащи много празен поглед, но изглежда точно като теб. И според някои вярвания, ако видиш своя допългенгър, това предвещава смърт. Не е сигурно дали е така, но обикновено не предвещава нищо добро. Кое предпочиташ, да видиш своя допългенгър или на близък човек? Ако видиш допългенгъра на близък човек, ще си по-объркан, защото няма да знаеш дали да му вярваш, няма да можеш да ги различиш вероятно, няма да знаеш дали е твоят близък човек или онова същество, докато ако видиш своя допългенгър, със сигурност знаеш, че не си ти. Така че е по-малко объркващо, но може би по-стряскащо. Кое предпочиташ? Седми въпрос, последен от тази категория. Искаш или може би не искаш, но кое предпочиташ? Да живееш един ден като демон. Можеш да взимаш човешки души, да обладаваш хората, да ги тормозиш. Всичко, което прави един истински демон. Искаш да живееш един ден като демон или като обикновен човешки екзекутор. Може би не искаш нито едното, но кое ти звучи като по-малкото зло? Кое ще те травмира по-малко? Това беше последният въпрос с изображения. Сега идва последната ни категория, която е с обекти на живо. Тя е съвсем кратичка. Има само 3 въпроса. Първо избирате между тази рокля с сребърни пентаграми, която сте виждали най-вероятно в първото ми видео. Тази рокля, която най-добре да ви покажа някоя стара снимка, за да видите как стои. Тук отпред има луничка. И ето това са ръкавите. Да, избирате между тези 2 рокли. Втори въпрос. Избирате между ето тези красиви обици с черни камъни. И ето тези прави обици с триъгълници. И последен въпрос. Тези обици, които са като пирсинги за нос, за септум, закачени едни за други. Това е първият избор. Ето и другата. Или ето тези хелуински обици с вещерска шапка, а другата е с пажина, черепи и паяци. Да. Кой чифт си избираш?
стигнахме до края на видеото. Надявам се, че се забавлява. Кажи ми, трудни ли ти бяха изборите? Искаш ли да видиш втора част? И ще се видим другия път.